И сега София Рафаели ще успее ли да представи обръча, за който получи оценка, рекордната оценка в индивидуалното 36-100. Пожелаваме успехи на гимнастичката и на треньорката, нашата Джули. Все пак тя е българска възпитаничка. Работи в Италия, заедно със своята майка, Кристина Гюрова. Така че се гордееме с нейните постижения. Това е нейн пирует. Да, той носи нейното име. Да. Аз лично не го харесвам като визия, но си има нужната стойност и когато се изпълни коректно, повишава значително стойността на трудността на композицията. Все пак трябва да кажа, че тя във втората фаза, във второто шпагатно докосна земята, с което ако се оценява правилно, до което се надявам, този риск не бива да се зачита. Тъй като шпагатното може да се изпълни без опора и с опора, за да бъде... Опа! Добре, овладя го. Също ловене по време на ротация с търкалене, доста рисково. Беше сочена сред големите фаворитки заедно с Боряна Кален за титлата в многобоя, но направи много трудно състезание. Натрупа доста грешки. Рафаели остана без медал. Боряна успя да спечели сребърно отличие, а в битката между двете, от битката между двете се възползва младата израелка Дария Таманов, която ще видим след малко. Всъщност последните в този финал наистина ще определят развръзката за медалите. Да, на мен колкото и да ми е неприятно, казвам, че този риск няма как да се зачете. Той има стойност 70, което отпада от оценката и за БД, тъй като вече рисковете са в комисията за работа на тяло. И освен това, този пирует, който не този, който преди малко беше демонстриран, също има наказание, тъй като при свиване на крака, ако крака е далече от главата, той се зачита, но се намаля 30, тъй като няма контакт с главата, което си е в изпълнение. Да, беше малко накосъм да, тук. Все пак успя да го овладее. Да, да, не е лесно. Ето и Жулиета Канталупи. Много хубави съчетания има Рафаели. Изобщо двете италианки, които работят с българските треньорки. Много балансирани, хубаво композирани, с чувство за ритъм. Винаги са работили двете и в предишния правилник така се опитваха да работят. Ами, има още какво да се прави. Тук също аз не видях промяна на динамиката. Но те първа този правилник ще бъде в сила 3 години. Едната всъщност почти изтече. Все пак предстои световно първенство. Треньорите в движение се научават на новостите, правят анализи, коригират. 36. 36 което означава, че този риск се зачете. Според мен едва ли е заложено по-висока оценка. 18.3 за трудност, да. Ни повежда София Рафаели с това 36, което